Странни неща, от които ме е страх без особено обяснение. Кучета с човешки очи. Каквото и да ми говорите, това не изглежда нормално. Много обичам кучета, не ме разбирайте грешно, обаче има някои кученца, които изглеждат все едно са обладани. Ако се събуди през нощта и го видя да ме гледа по този начин, просто съм си събрала куфарите и съм си тръгнала. Второ, камионите за сладолед. Да бе, наясно съм, че просто продава сладолед на децата по парковете, само че в Кючука в Пловдив има един такъв и една нощ го чух в 3 часа през нощта. И знаете ли как изглеждаше? Така. И до ден днешен нямам никакво обяснение защо в 3 часа през нощта той човек е решил да обикаля и да търси деца. И на трето място – метро. Това е супер нишово, но в метро се чувствам като в Backrooms. Нищо против магазина, супер верига са, просто на моменти се чувствам доста дискомфортно с всичките тези огромни, високи витрини и като цяло целият мащаб, който води в различни посоки. Напишете ми в коментар дали се страхувате от същите неща и дали има места, които ви карат да се чувствате дискомфортно без логично обяснение.